Здравейте! Днес ще се научим как да работим с мобилното приложение на Advanced GPS Technology през браузър. Трябва да отворим нашия браузър и да напишем проследи.com. Тук трябва да въведем потребителското име и паролата, които сме получили при първоначалното инсталиране на системата. След като веднъж влезем, трябва да изберем съответната група, за да може да виждаме автомобилите, които се съдържат в нея. Ако сме избрали група, която съдържа повече от един автомобил, трябва да щракнем на съответния автомобил, който искаме да наблюдаваме. В случая сме избрали този и виждаме неговата позиция на картата. Ако автомобилът беше в движение, тук щеше да имаме зелена иконка и стрелкичка, която показва на къде се движи превозното средство. Тук виждаме датата и часа на последното постъпило събитие. Ако искаме да видим информация за движението на автомобила назад във времето, трябва да цъкнем или от тук статистика, а можем и от този бутон. Избираме желания период, в случая период от един месец, и ни се отваря така наречената статистика, в която може да видим всеки един ден работното време на автомобила, пропътуваните километри, разстоянието, което се е движил, колко време е бил запален двигателя, предполагаем разход на гориво, максимални скорости и друга информация. Ако искаме да влезем в още по-големи детайли, можем да щракнем върху съответния ден и да видим изобразена следа от пътуването на автомобила. Можем да пуснем маршрута му и като анимация. Другата опция е пътен лист. Като отново трябва да изберем желания период и виждаме електронен пътен лист за пропътуваните маршрути за всеки един ден от автомобил. Това са опциите на мобилното приложение Проследи, като същото може да бъде изтеглено и като апликация за мобилен телефон или таблет, чрез влизане в Google Play и изписване с лято GPS логистика. Това е мобилното приложение, което ни е необходимо, и ако искаме да го изтеглим и инсталираме на мобилен телефон, трябва да щракнем Install.